Ей, Дупенце! Знам, че си вътре. Родителите ми ще си дойдат всеки момент. Здрасти, Дупенце. Къде е балсамът? Ти си гол. Още не. Ела при мен, ако искаш. Дупенце! Чувате ли това, господине? Чувате ли този звук? Джена, би ли побързала, моля те? Той обеща. Джена, ще дойдеш ли? Не ни пука, дори ако го довлечете за топките. След 12 часа го искам в Ню-Йорк. Той трябва да бъде на купона. Момент, Джена, качвай се. Няма да се кача, не се возя с непознати. Моля те, идвай, ще закъснеем. Не мога, не те познавам. Влизай. Не е при непознати. Ставаш параноичка. Дай, още чакам. Дупенце, не ме карай, аз да те връщам. Луси Уайман, той има номера ми. Влез в колата, моля те. Закъсняваме. Вижте, той обеща. Има номера ми, аз съм Луси Уайман. Отивай си. Аз съм най-добрата ти приятелка, но роклето ти е стил 90-те. Или модата се връща? Моята най-добра приятелка ли? Ти си бременна. Не съм, господин, не. Слава богу, изплаши ме. Какво си правила с нощи? Ето това е проблемът. Тук става нещо странно. Събудих се в абсолютно непознат апартамент. В банята ми имаше гол мъж и аз видях висулката му. Господи, висеше ли? Шофьор, отбийте, щом вече сме тук. Не, но... Не искам да излизам от... Ти не ме слушаш, чакай, моля те. Чуй ме. Аз съм на 13. Джена, ако лъжиш за годините, си казвай, че си на 27. Чакай, знам, че е странно, но сякаш съм в някакъв сън. Ето, чуваш ли този звук? Чуваш ли? Не се вманиячавай, сигурно е Ричард.